Преди няколко години отседнах в къща за гости във Велинград. Стаята ми беше малка, с едно старо огледало, закачено на стената. Огледалото беше красиво, но нещо в него ме караше да се чувствам странно, сякаш ме гледаше, а не обратното. Собственикът на къщата ми разказа, че огледалото е от 19 век и че някога е принадлежало на жена, която се е самоубила. Казват, че тя се е оглеждала там в последните си дни, а след смъртта и огледалото започнало да отразява неща, които не са от този свят. В първата вечер седях на леглото и се загледах в огледалото. На пръв поглед всичко беше нормално, но след няколко минути забелязах движение в отражението, зад мен не стоеше никой. Тъмна сянка премина бързо по ръба на огледалото. След това, огледалото започна да се замъглява, макар прозорецът да беше затворен. Виждах кратки проблясъци, размазано лице на жена, разплискана коса, очи, които търсеха нещо. Опитах се да отместя погледа, но не можех да спра да гледам. На сутринта всичко изглеждаше нормално. Огледалото беше чисто, като че ли нищо не се е случило. Но усещането остана, студен въздух около него, лекото потрепване на рамката и мисълта, че то отразява не само мен, а и нещо от миналото. Местните казват, че ако се загледаш в това огледало през нощта, можеш да видиш неща, които никога не би искал да видиш, души на онези, които са го гледали преди теб, и сенки, които продължават да живеят в него.